всъщност те са българи, но как са решили да направят тайландски ресторант? Ами Ангел Пашов, има спа в София и в Пловдив и е живял 6-7 години в Тайланд. Тоест познава там... тази култура отблизо, можем да кажем. Ами интереса, да, към тая култура. Искаш ли да ти сложа шапката на те? Да, и аз да я пробвам. Мисля, че ми стои добре. Супер! Добре, продължавам. Ще водя с тази интересна шапка. Кажи ни, така някое каза, атмосферата е интересна. Има ли интерес от... Самия ресторант е много спретнат, много чист. Той е на място на бившия Мачо Пикчо. Има специални такива подложчици като плочи, златисти, които са много характерни за, за Тайланд. И върху тях едно от атрактивните... Аз съм се снимал с снимката, ето тук във Фейсбук. Да, само да кажем на нашите слушатели, че който иска да види, може да посети нашата Фейсбук страница БНР Радио София. Там сме публикували снимки от ресторанта и тук си се снимал с един от готвачите, предполагам. Това е то. Изписва се THA, та, а се произнася то. Той е от Тайланд, предполагам. Да. Вече натурален. Едно от малкото къси тайландски имена. За то. Сведения, другия готвач, който е Алекс, нямам още публикувана снимка с него, защото той не беше на работа тогава. Той, истинското му име е Уат Чарин Торн. Ако някой може да го запомни, да го повтори, аз ще го почерпя. Уат Чарин Торн. Добре. Значи, добре, ще ме почерпиш след нашата рубрика. Уат Чарин Торн. И на него той е избрал да му казват Алекс, всички му казват Алекс. Да. Имали са големи перипетии с тези натурални тайландци, докато дойдат тук, документи, оформяне. Още все още цари еуфория в организацията на стартирането на ресторанта. Той е на няколко месеца. А той е съвсем нов. Изключително, да. И се посещава учудващо добре, много, но предимно от хора, които са били в Тайланд. Които са запознати с тази кухня и с тази култура. Да, българи, добре, които нямам... са ходили там или чужденци също. Нямам търпение да ми кажеш обаче какви ястия може да опитаме в този ресторант. Основните две, които са много, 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 много популярни, това са пад тая. Пад тай. Пад тай. И супата цялко... том юм. Как супата? Том юм. Том юм, добре. Том юм. Добре. Пад тая е нудълси. Нудълс. Това са оризови спагети, които по традиционно се покриват с сифуд, морски. С морски дарове. Морски дарове, благодаря ти. Да. Морски дарове. Човек в морето. Да. И разбира се, доста други видове. Както и спагетите се сервират, така и аз мисля, че морските дарове и въобще морската храна е характерна за тази част на света, за Тайланд. Естествено, да. За тези, които не знаят... Поради географските особености, да, най-малкото. Да, миналото предаване бяхме в Индия и... Индийски ресторант. Сега отиваме още по-на изток, от Бенгалския залив. Значи от дясно на Индия, посока... изгряващото слънце към Япония и стигаме бреговете на... Добре, може би да кажем тук тайната на пад тая каква е. Нашите слушатели да... Шеф Алекс. Внимателно да ни следят в момента. Шеф Алекс. Или така, оригиналното ми е Уат Чарин Торн. Уат Чарин Торн. Според шеф Алекс, без какво не може истинския пад тай. Той това ми отговори. Без какво не може истинския пад тай. Без какво? Не може без фъстъци. Фъстъчки. Без фъстъци ли? Хапа си фъстъчки. Много интересно. Истинския пад тай не може без фъстъчки, според шеф Алекс. Тоест в пад тая се прибавят фъстъци. Винаги участват. Те са много важен момент. Не само морски дарове, както стана ясно, и други подправки, други продукти. Да, разбира се. Това е явна особеност на тайландската кухня. Да. Другото интересно е, защото времето напредва е супата том юм. Том юм е люта супа. Те, както индийците предния път говорихме, че много, много люто. Много люто. И в Тайланд е така. Много люто се еде, но е по-умерено. Не са толкова тежки храните, подправките по-точно. Не са чак толкова интензивни, както са
една идея по-леки са. И имат повече свежест. Например, за тази супа, която казвам сега, томиам, тя пък много характерното за нея е, че има листа от лайм и лимонена трева. Само като го чуеш интересно, наистина, и доста представяш... свежо звучи. Да, да, страхотно е. Те са... Но е люта. Люта е. Да, люта е. Да предупредим, който реши да посети този ресторант. Добре, вие останете с нас, защото само след минути ще обявим и нашата радиоигра. Можете да спечелите вкусна награда. При тема на лятото говорим за поредно вкусно място в София. Този път сме се спрели на тайландската кухня. Преди да обявим какъв ще е нашият въпрос този четвъртък, Николай Кой ще ни каже още нещо за тайландския ресторант. Слагай шапката. Слагам шапката. Която е специфична за там, тамошната култура. Една кратка история. За два меча аз съм се снимал с Георги във Фейсбук с мечовете на стената. Те специално са ги докарали от Тайланд. Те са ръчно направени и са ходили в едно село, което е близо до Бангкок, за да им ги изковат местните майстори, които не знаят грам английски и са се разбирали как като маймуни. Да, но са изключително горди. Всички, целият тим са изключително горди, че мечовете са дошли и са на стената в ресторант. А тази шапка, както и повечето от принадлежностите в декорацията, директно са дошли от Чак-то-чак. Много исках да го кажа това в ефир. Чак-то-чак. Чак-то-чак. Какво означава това, Ники? Това е пазара в един от големите пазари в Бангкок. Тяхното капала чърши. И последно завършвам, драги слушатели, да знаете, това го разбрах, че тяхната супа томиам, за която споменах преди малко, всъщност играе ролята на нашата шкембе чорба.